Бояно Юрков, наш сънародник, който живее в Франкфурт. Много, той е много активен по различни теми. Има блог, участва в различни инициативни граждански комитети. Той в момента е на скайп линията ни. Господин Юрков, здравейте! Здравейте! Ако някой германски депутат извърши някакво криминално деяние, дали хулиганска проява, какво е действието на силите на реда срещу него в Германия? Не съм запознат как стоят нещата тук, но честно казвам, следейки новините, не съм чувал за такъв случай. Няма депутати, които си позволяват да хулиганстват на публични места. Не бих казал, че съм... Не мога да кажа, че няма такива случаи, но поне следейки новините не съм попадал на такъв. Всъщност ние се свързахме с вас с желанието да ни разкажете малко повече за това как е протекло гласуването в Франкфурт и в Манхайм. Доколкото знам, оттам имате преки наблюдения, защото, знаете, през изминалия месец следихме много отблизо кампанията за референдума, доколкото имаше такава, и живо се интересуваме от това как са успели нашите сънародници да гласуват и удовлетворени ли са в някаква степен от резултатите? За жалост, активността беше доста ниска. Определено беше по-висока, отколкото на предишния референдум. Може би двойно, но все пак е доста по-ниска, отколкото последните избори. Също така е доста по-ниска от европейските избори. В Германия, примерно, има гласували около 3600 души. При условие, че на предишните парламентарни избори имаше само 300-1400 само във Франкфурт. Във Франкфурт този път имахме може би няколко стотин само. За сметка на това, активността в Германия примерно е много висока. На база на обработен сега протоколи имаме над 96% гласували с да в Германия. До сега знаем, че има около малко над 26 000 гласували в цял свят. Което отново, доста е малко, но аз го отдавам лично на факта, че за разлика от в България, в чужбина, темата за електронното гласуване се дъвче от много време и хората просто не са вярвали, че дори да излязат да гласуват, това нещо ще бъде въведено така или иначе. Но като цяло мога да кажа, че самия факт, че над 92% от българите в чужбина гласуваха с да, е достатъчно красноречив. Каква е вашата оценка за ролята на Централната избирателна комисия в разяснителната кампания и в организирането на референдума в чужбина? Не мога да кажа, че имаха някаква роля. Защо? На практика липсваше всякаква информационна кампания от страна ЦИК. В чужбина, също така от страна външно министерство, включение на пускане на несъобщение във Facebook страницата им, на самата им страница. Не мога да кажа, че който и да е в чужбина получи някаква информация, било то от ЦИК или от външно министерство. Основният канал на информация беше по-скоро, както винаги, както на всеки избор до сега, беше по-скоро приятели, групи във Фейсбук, форуми, които са предимно на българи в чужбина. Моето наблюдение лично, включително на хора във Франкфурт, е, че страшно много хора не знаеха въобще, че има референдум. Аз включително съм влизал в магазини, български магазини включително, където съм засичал българи и съм казвал, между другото, ще идвате ли да гласувате в неделя, и никой не знаеше, че има референдум. Така че това е ситуацията. Един практичен въпрос в тази посока, тъй като разговаряхме с представители и на външно министерство, и на Централната избирателна комисия, и те казваха, ами да, ние сме публикували цялата необходима информация на сайта си, ами да, ние поддържаме Facebook профил. Всъщност, какво очакват българите в чужбина като разяснителна кампания? Сам, че съвсем конкретно, какъв е пътя да се стигне до повече наши сънародници и повече хора да научат, че нещо се случва и че България търси тяхното мнение по някакъв въпрос? На първо място, на последните парламентарни избори имаше доста добра кампания, която също включваше Агенция за българите в чужбина. Тя минаваше както през студентските организации и българските общества в чужбина, така имаше и активно кампания във Фейсбук, която беше насочена специално към българи, които са регистрирани, че използват български език или пък участват в български групи във Фейсбук. Тоест, имаше проактивно на кампания към тези хора. Докато в момента просто се публикува някаква информация на някоя страница, сами осъзнаваме, че повечето хора не посещават страница на външно министерство, за да получат някаква информация. Много са във Фейсбук, но не всички. Най-добрият начин
от това, което ние сме стигнали извода, е да се работи много активно с местните организации и също така да се оправи моделът на регистрация, т.е. хората активно да се абонират за новини към Външно министерство, така че да могат да получават така информация. Имаше такива идеи, дори има изработена система, която практически не се използва, но разбира се, не може властите да хората да търсят всички българи по цял свят, това е невъзможно, но трябва да се покаже, че има смисъл тези хора да се регистрират, било то чрез mailing list, било то чрез някаква страница, и наистина да им се подава полезна информация. Защото дори в момента Външно министерство пуска сигнали, като не трябва да се пътува през тази държава или през една държава, там има бедствие. И мога да кажа, че тези новини достигат до минимален брой хора в чужбина и практически не са полезни. Трябваше ли политиците да бъдат по-активни, защото институциите отговарят основно за организацията, докато за разяснителната кампания? Това е работа и на политиците, които са предложили този референдум. Абсолютно. Това е наистина така. На последните избори лидери на определени партии наистина, да кажем така, направиха турне в чужбина. И това имаше огромен ефект върху хората, които гласуваха за тях. Познавам хора, които буквално са спомнили мнението, срещайки тези хора. Това не е, разбира се, не трябва да обикалят цял свят и да срещат хората, но това внимание и обръщане към българите в чужбина и наистина показване на разяснителна кампания в тази насока е от голяма полза. Друго нещо, което наистина ще има огромен ефект за това нещо. Както казахме, има много ниска активност сега. На предишни избори също има значително ниска активност, и хората не виждат смисъл, че техния глас ще има значение. Е това, което мога да промени драстично това нещо, е въвеждане на секция на избирателен регион чужбина, така че хората да могат да избират собствени депутати и да виждат реално погледнато резултатите от техните гласове, защото в момента се смесват и размиват спрямо други. Определено се избира някоя област, в която се размиват резултатите. И така се променя както местния вод, така и вода на българите в чужбина и много хора не виждат смисъл. Благодаря на Боян Юруков. Започнахме и тази тема за избирателен район на чужбина. Нашия сънародник, който живее в Франкфурт в Германия, Боян Юруков, граждански активист. Наистина, може би това ще бъде следващата стъпка след електронното гласуване, ако изобщо се случи, защото